Питал ли си се, защо е необходима застраховка гражданска отговорност? Аз съм Майя и вече 16 години се грижа за финансовото спокойствие на своите клиенти с застраховане и спестяване и с удоволствие ще отговоря на този въпрос, като ти разкажа една истинска история. Тя се случва в зимата в един прекрасен български град. Нашият герой шофира внимателно, знае колко е важно да се спира на време на светофара, но колегата отзад няма този късмет. Човекът цял ден работил, изморен с забавени реакции и удря автомобила на въпросния водач. За щастие, при инцидента няма пострадали, автомобилите са в движение, така че двамата водачи се оттеглят на безопасно разстояние от кръстовището, попълват констативния протокол и от застраховката на виновния се изплаща обезщетението на невиновния водач. Ако имаш нужда от застраховка, свържи се с мен на този номер или чрез този сайт. Аз работя и онлайн и мога да изпратя застраховката ти до всяка точка на България.